сега, знаете ли, имаме сериозна изненада. В този състезателен автомобил след малко ще седне като копилот никой да е заместник министъра на отбраната. В крайна сметка се оказва, че ние тук, докато говорим, вътре в колата е Мария Райков, един заместник министър на външните работи. В този момент усетите какво значи да си копилот на Даниел Сордо. След малко сигурно ще има възможността той да дойде тук.